И така, и до момента говорихме за икономика в една нова реалност, която се събудихме рано тази сутрин след изявлението на руски президент Владимир Путин в 4 сутринта, че започва военна операция в Донбас. Какво означава това за Европа и за България? То на фона и на продължаващи и други кризи, с които също трябва да се справим. В студиото вече са Пламен Димитров и Щерьо Ножаров, с които ще коментираме именно тази нова ситуация от днес. Здравейте! Здравейте! Не можем да кажем добро утро. За съжаление, виждаме на фона на какви събития водим този разговор. И все пак, един от основните въпроси, който задаваме днес е: подготвени ли сме за този сценарий? Имаме ли план Б? Как ще се отрази всичко това на нас от утре? Та и от днес даже. Лично аз не мисля, че сме подготвени. Това, което се казва сега в момента от премиера като първа реакция, е възможна и разбираема, да ограничим износа на електроенергия, което би дало глътка въздух временно за гарантиране на енергийната ни система. Само че по отношение на газа, всъщност там е най-слабото ни място. Ние нямаме план Б и нямаме възможност да реагираме по никакъв начин. Припомням, че имаме 137 000, ако не се лъжа, битови потребители на газ, които трябва бързо да намерят решение как точно да продължат. Азерския газ към настоящия момент не може да компенсира това, което внасяме от Газпром. Разбираеми причини. Интерконектора не е готов, както знаете, за алтернативните възможности, които отдавна се говорят, че трябваше да бъдат готови много отдавна. Това ще удари в някаква степен някои сектори на икономиката, евентуално спиране или намаляване на газовите доставки от Газпром. Със сигурност тежките индустрии, които ползват газ, особено като суровина, торовите заводи, всички пък други сектори, които газа се използва като основно гориво за самите производствени процеси, като металургията и някои други, също ще имат със сигурност проблеми. Освен всичко друго, аз смятам, че неподготвеността като цяло би трябвало бързо да бъде преодолявана с общи действия и решения и на парламента, и на всички институции. Към настоящия момент бюджета, който днеска се финализира, всъщност, може би трябва да даде някакъв отговор като опция за някакъв буфер. Ние в момента имаме такива буфери, бих казал, в имаме ли за такава развитие нещата? Те не са предвидени за военна ситуация, но сами по себе са буфери. Многократно беше казано, че имаме над 8 милиарда, 8 милиарда и 200 милиона заложени разходи в бюджета за капиталови разходи, които една част от тях могат спокойно, няколко милиарда могат спокойно да действат като буфер при военни нужди, което ще бъде с съответната цена, обаче. Т.е. няма да направим съответната инвестиция в икономиката, оттам ще падне растежа на икономиката. Т.е. няма да бъде толкова безплатно, но все пак фискално би могло да се смята, че има някакъв буфер. И то на фона на критиките, че е твърде оптимистичен този бюджет, че не залага точно такива странични сценарии и средства. Наистина, имаме ли такива буфери? БСК възрази спрямо проекта на държавен бюджет, още когато беше той на ниво проект, че вътре е заложена прекалено занижена цена на петрола на международните пазари, около 79 долара на барел. Още миналата година международни финансови институции прогнозираха цена над 100 долара на барел. Това поставя в риск изчислението на приходите, както и на разходите в бюджета. Тоест тази голяма разлика в прогнозираната цена на петрола. В същото време нереализирането на инфраструктурните проекти, разбира се, ще засегне строителния бранш по някакъв начин и тепърво ще се мисли за това как да се компенсират там нереализираните разходи. По отношение на стокообмена с Русия и с Украина, България няма чак такъв голям стокообмен с двете държави, но той е чувствителен в определени области. Ние внасяме всъщност от тях главно енергийни суровини и различни метали. С Русия той е около 6% стокообмена ни като внос и износ е много малко, 1,5%, като тук главно засяга производството на медикаменти, хладилници изнасяме. С Украина е около 1 милиард щатски долара общия стокообмен.
Става дума за чувствителни суровини. 88% от вноса на енергийни суровини е от Русия. Разбира се, България, другия голям проблем е, че нашата икономика ще бъде много по-засегната от икономиките на останалите европейски държави, тъй като тук енергийните кризи винаги се мултиплицират заради високия енергиен интензитет на икономиката, т.е. тя е много по-енергоемка и така и в последните 20 години говорим за намаляване на енергоемкостта, но в нито един от бюджетите не се предвидиха достатъчно средства това да се промени. Съответно, въглероден енергиен интензитет, което означава, че икономиката ще трябва по някакъв начин да се приспособи, тъй като тази криза ще трае поне до края на годината и съответно бюджета трябва лично за мен първо да бъде преосмислен. Той бих се солидаризирал тук, че той не е подготвен за тази криза, макар че риска за нея беше известен още миналата година. Тоест казвате, че дори по-рано може да и да се наложи актуализация на този бюджет, който те първо сега приемаме, разбира се, но вече се говори за тази актуализация в средата на година. Всичко е възможно. Зависи как ще се развие кризата. Никой не знае днешния ден как ще завърши, пък камо ли по-нататък. За мен е важно също да погледнем и другите рискове, миграционните рискове. Не забравяме, че всъщност една голяма част от украинците при развитие негативно на ситуацията ще търсят напускане на страната. Те и сега са мобилни без война, пък камо ли с война. Основно към Полша, бих казал, и към Балтика. Там е движението на украинците, но имаме, знаете, голяма българска диаспора, която със сигурност ще потърси идване към нас. Ние трябва да сме готови, даже бих казал да си ги потърсим активно, още от самото начало, защото и без това ние като държава, като нация имаме нужда от всички българи и хора с българско самосъзнание преди демографската катастрофа, в която се намираме. И сега може би, как да кажа, необходимото с належащото, което е идва от войната, може да се съчетаят и този миграционен поток да се организира, стимулира и да се приеме в България трайно. Това е всъщност, може би, шанса, който имаме. Но господин Ожаров, преди малко господин Димитров каза нещо също важно и ми се иска да чуя и вашето мнение. Тази криза идва на фона на продължаващи затруднения, които има бизнеса, свързани с цените на тока и на газа. При така развилата се обстановка, бизнесът е първа ли ще трябва да иска и още компенсации? И до кога и как може да бъде компенсиран? Този въпрос е много сложен, тъй като лично според мен бюджетният дефицит трябва да бъде преосмислен, защото тази криза ще оскъпи много обслужването на външния дълг. Ето защо бюджетният дефицит тук не би могъл да се увеличава, а от друга страна наистина ще имаме засягане на бизнеса. Инфлацията при производствените цени ще се увеличи съществено с увеличението на цените на енергийните ресурси. Както гледаме, петрола вече скочи 103-104 долара на барел, ще продължава да расте. А бизнеса, енергоемките отрасли, разбира се, те първо ще имат нужда от силна подкрепа. Тук говорим за металургия, химическа промишленост, цемент, хартия, всичките тези отрасли и редица други, разбира се, фармацевтика, ще имат нужда те първо от силна подкрепа, защото те са много зависими, включително и от стокообмена между България и Украина, от гледна точка на суровини, които ембаргото ще ги засегне, те ще трябва да търсят внос от други държави, трети държави. Нещо важно, което мисля, че ми беше казано. Кризата с газа, което очакваме всички, е шанс да погледнем отново към въглищата, колкото да е неприятно на някой. Тоест, Европейския съюз смятам, че трябва в момента в общите си мерки да адресира този проблем с или замразяване, или намаляване на цената на въглеродните емисии временно, така че въглищата да станат по-атрактивни, енергията от въглища да може да не бъде някаква котва и през всичките мерки да съхраним икономиките си с намаляваща цена на електроенергията, в това число идваща и от въглищата, тъй като ограничавайки нашия износ, евентуално ние можем да намалим цената и за бизнеса, но без емисиите да бъдат регулирани, да ги кажа, на много по-ниско ниво, макар и временно, няма да имаме шанс. Както ние, така и всички други, които биха дали общ принос за енергийната сигурност на ЕС-а, като Полша и всички останали, които бяхме черните овце заради въглищата, да, сега знам, може би ще станем интересни. Очакваме решенията и от Брюксел.